Над 60% от всички мениджъри казват, че комуникацията е най-важното умение, което ние трябва да имаме. Защото ако не можем да комуникираме, ние най-вероятно не слушаме активно, не можем да разберем другата гледна точка. Това ни пречи в преговорите, това ни пречи в влиянието, това ни пречи да сме успешни в нашия екип. Това означава, че най-вероятно няма да разбираме поставените цели. И комуникацията е първото и най-важно умение, което ние трябва да развиваме. Това умение, което може да сме научили до някаква степен в училище, но трябва да го развиваме през цялото време. Ефективната комуникация е изключително трудна. Но веднъж научим ли я, тя се явява като суперсила. Какво имаме предвид? Трудната комуникация включва активно слушане, разбиране, да разберем какви са емоциите, които другият човек срещу нас има, какво иска да ни разкаже, какво се крие за тези емоции, каква е мотивацията на човека срещу нас и как ние може да комуникираме по начина така наречен win-win или аз печеля, ти печелиш. Това са основните аспекти на комуникацията и затова това е първото умение, което ние трябва да развием.